Тоест, които всъщност от епизодичните. Вътрешното, така да се каже, движение, което... Да, които помагат на главния герой. Значи, интересното в тези образи е, че вкарахме и доста голяма доза част от нашето въображение. Освен това, което в романа. В случая е много така уместно. Имаме само един зрител да го чуем. Моля ви за кратки въпроси. Заповядайте. Здравейте, господин Павлов. Да, здравейте, господин Иванов. Георги Иванов от Казанлък се обажда. Поздравяваме вашите трима чудесни гости. Значи, бих искал да припомня за зрителите, че именно Султан Мурад, според повечето от нашите историци, Мурад I, дава името на днешния съвременен град Казанлък. Това става между 1386 и 1389 година, когато на три пъти преминава през лагера на Сараджа Паша, който е бил място на днешния град. И при едно от своите посещения е бил посрещнат от много деца и жени в бяло и е възкликнал Казанлар. Нещо аз си мисля обаче, че това е късна легенда, господин Иванов. Не ми звучи много правдоподобно. Да, аз не съм сигурен дали е точно. Но е хубаво, че има такива легенди. Да. Сега, конкретният ми въпрос е към тях. Дали Кера Тамара така е толкова известна и защо не е толкова известна, да кажем, като френската национална героиня Жана Дарк или пък нашата под по-ново време Райна Княгиня и нещо знаят ли учениците, да кажем, в училище, пише ли нещо в учебниците за нея по-подробно? Да, благодаря. Това са хубави въпроси. Сега, значи, с Жана Дарк може би е малко пресилено, тъй като е съвсем друга конкретиката. Нашата Жана Дарк е Ивайло, т.е. нашата персонификация на подобен герой е цар Ивайло. И на Уолас, и на Жана Дарк. Нали, тук не става дума за жени, за мъже, а за средновековен патриотизъм. Нали... Ами много е просто отговора. Кера Тамара е съпругата на султана. Тя има тиха роля, дипломатическа роля, която е изразена чрез писма тайни с нейните братя, чрез духовници на православната вера, която тя запазва до гроб. Така, и съответно с влиянието си на любима жена. Тя няма роля на барикадите, тя просто има по-важна роля. Жената. Нека да чуем следващия зрител. Моля ви за кратки въпроси. Слушам ви. Слушаме ви. Добър вечер, господин Павлов. Да, заповядайте. Преди 5 минути дремех, събуди ми гласът на ваш, плътния глас на вашата гостинка. Сега прочетох името ми, но ми изчезна пак. Госпожа Думева, така? И просто съм въодушевен от това, което ще правите на някакъв филм. Значи те го правят, не аз. Това искам да кажа. Много е навременно. Нашият народ в момента е заспал. В момента не засипат с турски сериали. Точно така. Значи, субкултурата, дали е турска или българска, няма значение. Трябва да бъде борена, преборвана. А, така. Дано аз не сполучлива този филм, за когато говорите, както... Пълно се присъединявам, да. Хан Асфарух, ако помните какво... Да, разбира се, да. Благодаря ви много. Благодаря ви много и аз се присъединявам към вашите поздравления. С каквото можем, всички ще помагаме. Нека да има, дай Боже, такъв филм и повече такива филми. Сега, госпожо Костова, несъмнено, Георги Костов е обсъждал с вас едни или други така елементи на образа. Това просто няма как да не е така. Нали, аз го предполагам, но си мисля, че е така. Или в някаква дълбока тайна ги изграждаше? Ами трябва да ви кажа, че общо взето в нашето семейство той като творец по-голяма степен вършеше своята работа, а пък аз бях поела другата част, за да мога да го поосвободя, за да твори. Знаете, че в телевизията работата е доста напрегната, много динамична и малко време му оставаше да пише това, което беше любимата му дейност, да пише своите книги. Вие имате роля на Кера Тамара. Това е фундаментална роля. Точно този човек, който подкрепя. Но имаше един такъв момент, че в своята творческа дейност по отношение на писателския му труд, той изключително много четеше, събираше материал, и много добре, тематично го събираше, много, да, така, точен и прецизен, подготвяше се по темата и след това, както казах и преди малко, това нещо се изливаше в един момент много бързо, много спонтанно всичко ставаше. Това, което мога да кажа по отношение на Кера Тамара е, че и не само за Кера Тамара, но и за другите книги,
Може би малко нескромно да не прозвучи, но аз бях, може би, първия му критик. И то така е обикновено. Макар че нямам литературно образование, но мисля, че той се съобразяваше с това, което казвам, не като литературен критик, а с усещането, което имах към това, което той пише. И достатъчно беше да му кажа, еми, това не ми харесва съвсем, това може би не е съвсем точно. Да, го разбирам. Го разбирам. И съответно той вземаше под внимание тези неща. Разказваше ми, аз много обичах да слушам, той беше човека, който така имаше дар слово. Разказваше ми за Евангелието на Иван Александър, да, за Кера Тамара, че това е образа и там е единствения, може би, образ, нали? Да, да, да. Да, на Кера Тамара, за нейната изключителна роля в българската история, за нейната изключителна надареност като човек, като личност. И може би за нейното страдание. За нейното страдание, разбира се. Жертвения гнец. Да, жертвения гнец. Облученицата за българския роб, както се казва. Но искам да кажа и още нещо за влиянието на книгата. Да. Бидейки журналист в по-голямата степен, това, което Христо спомена на няколко пъти, че в книгата върви като един литературен сценарий, като че ли е подготвен литературния сценарий. Нормална е нашата професия да виждаме или от основата, това, което се писва. Да. Значи, журналистическата му дейност много помогна, за да бъдат книгите му с едни по-експресивен, по-емоционални, леко да се четат. Защото много леко се чета. Той пише много модерно и в някакъв смисъл напомня така манера на Хемингуей, на тези репортажни. Той се вижда, че е повлиян от много така дълбока литературна култура, която е притежавал. Той е завършил българска филология. Да, просто да завърша мисълта си. Значи, да. Кера Тамара изключително много повлиява на хората, на творците. Подарих книгата на един мой приятел художник. Той изчете и беше обладан, както и Христо сега виждам, че е обсебен от книгата. Има и нарисува картина. Съжалявам. Съжалявам, че не я донесох картината, защото тя е много емблематична. Постави Кера Тамара като една икона, като един водораздел в времето си. И тя е един много силен образ и знак на времето. Именно, на епохата. От едната страна е българското царство и нейният поглед е насочен към българското царство. Не, поглед през цялото време наистина е в сърцето, да, и си остава в България. А в другата половина на книгата е турците. Да. Прекрасна картина. Съжалявам, че не можем да я покажем сега, но надявам се, когато правим филма за Георги, ще можем да покажем. Така, сега имаме един зрител. Една разкъсана душа, да, която казва на братята си нещо, което всички може да кажем. Ако бяхте повече брати, отколкото царе, да не разпокъсвате България, може би сега България ще има. И последните и думи, които казва Георги, но предполагам, че е било така. Прости би Боже, че обикнах и доверец. Да, нека да чуем един зрител. Това е страхотно разкъсване на душа, така и много тежко така като съдба. Слушаме ви, моля ви за кратки въпроси. Слушаме ви. Йово Денев задава провокативен въпрос. Кажете, господин Денев. Знаете, че жена убива Атила при подготовката да унищожи напълно Римската империя. Разбирам, аз... Защо Тамара не уби Султана и ще бъде свършено с Турската империя? Значи, ако прочетете романа, няма ако. Трябва да видите Милош Обилич, като убива същия този султан, какво се случва и на Сърбия, и на всички останали. Значи, това е твърде фриволно. Сега, аз обаче ще помоля колегите да включим господин Хачик Мадеросян от Пазарджик, тъй като сме в навечерието на 120-та годишна на един много голям български учен, също останал в сянка. Това е професор Иван Батаклиев, може би до началника на българската геополитика. Но докато чакаме връзката с Хачик Мадеросян, нека да продължим с някой образа на Добрин. Един от, на пръв поглед, периферните, но много важен образ, който присъства в цялата книга, е Добрин. Всъщност Добрин е човекът, който е най-близкият на Тамара. В романа носи тази новина. От султана,
че султан не иска за жена. Значи, нека, извинявам се, че аз се намесвам. Много добре е изградено това и в романа, и в сценария. Добрин е син на един ямболски болярин от околните крепости, който пада в борба с османците. Той е пощаден, нали, Добрин, пратен е да тази тежка вест. След това той има много сложна, макар и така някакси периферно изградена, но много пълнокръвна съдба. Ма той става духовник. И присъства навсякъде, да, но участва, но участва и в Косовската битка. Той участва навсякъде, Георги го води през целия филм, за да бъде свидетел на битката при Косово. Много силно решение, много добро така попадение. И деца казва и на смъртта почти на Кирата. Нека да чуем сега господин Мардилосян. Добър вечер, господин Мардилосян. Добър вечер, господин Павлов. С няколко думи да припомним кой беше големия учен Батаклиев, професор Батаклиев. Искам да споделя съвсем накратко за 120 годишното от рождението на професор Иван Батаклиев, който е роден на 24 януари 1891 година в град Пазарджик. Нека да ни бъде позволено да бъде кратък, своето основно образование завършва в Пазарджик и след което продължава да учи в Пловдив. По-късно постъпва студент в Софийския университет Климент Охридски. По време на войните, значи какъв човек, участва в Мисочунинската, Първата световна война, е награден с орден за храброст. След завършване на образованието си, той е назначен за учител в Хасково в Пазарджик. В Пазарджик, 1903 година, той написва една книга, Град Татар, Пазарджик, на издателство Гутенберг. Най-добрата нещо, книга за Пазарджик е това, да. Точно така, тя е много добра, с карти, приложения, като негови рецензенти са били професор патриархът на българската медия висъка, Васил Златарски, да. И също така професор Анастас Иширков. Благодарение на тази книга той явно ще започне да се катери по стълбицата нагоре в аспект на научното си развитие. Назначен е за асистент в Софийския университет. Но неговият връх за нашия край, освен че тази книга е написал, това е и книгата му Пазарджик и Пазарджишко, която е написана 1969 година. Господин Мардилосян, нека да кажем само за тези негови капитални трудове по геополитика, които тогава го правят на практика един от най-големите български мислители, а след 9 септември му отреждат много, много така тежка съдба. Да, бих допълнил това, което казвате или предизвиквате, господина, е, че наистина професор Иван Батаклиев е най-големият учен географ при 30-те и началото от 40-те години. За съжаление, той е малко обречен в забрава и аз сте 90-те. И как няма да бъде обречен, като пише за категорично, че Македония е българска земя? И че това не могат да му го простят след 9 септември тези, които продадоха националните интереси. Да, да, има го и този момент. Но истината е, че наред с стопанската география, той наистина се занимава с геополитика. Но той се занимава на един много голям фронт на география. Да, негови актуални така писания са за Кавказ. Има за Предна Азия. Да, много да, добри да. Публикации има за Западна Тракия, които са актуални и днес. Аз ви благодаря за това включване. Благодаря за това включване, тъй като в момента нямаме и толкова време, но аз искам да обърна внимание на всички наши зрители, на цялата българска общественост, че става дума наистина за един незаслужено забравен голям български учен, както в случая говорим и за един също незаслужено някакси така останал в някъде в периферията български писател. Не точно в периферията, тъй като книгите са факт, но става дума, че и както Иван Батаклиев, професор Батаклиев, така и писателя Георги Костов заслужават да получат своето достойно място в българския културен пантеон. Ние ще направим специално предаване по-нататък за професор Иван Батаклиев. Благодаря още веднъж на историка Хачик Мардилосян, мой приятел и наш съмисленик от Пазарджик. Сега, връзката не е толкова далечна между Георги Костов и Батаклиев и между Хеда Тамара и Батаклиев, тъй като става дума за геополитика. Нали, нещо, което нашите съвременни политици нещо като че ли не винаги схващат и затова може би е този комплекс на, как да кажа, на сервилност пред всички външни сили. Сега, ако се върнем към тези образи, да речем българското болярство тогава, то присъства в едни или други измерения, да речем Добрин, бащата на Добрин. Други казват, царю, позволи ни да нападне Моден, ще ги изтикаме в Азия. Имало е такива радикални. Не случайно в Бориловия синодик има 40 имена на хора, които са загинали в боеве с османските завоеватели. Вижте, много е трудно да се говори за това, защото българските боляри, като и българския народ, имаме си вас Огнян, който... Тая нечувана първосъда. Аз живях и обрях за вярата на Шишмана. Но, общо заето българските боляри тогава, нападайки